Сега ще направим едно видео, да разгледаме основните настройки на детектора Екстера. Сега ще стартираме самия модел. Пуснем подсветката. А, така, имаме бутон с който сменим самите програмки. Ето този бутон. Имаме общо 6 програми. Имаме 3 режима с 2 различни програмки. Имаме бутон за добавяме и да махаме черните метали. Бутон с който сменяме самите частоти. 5, 10, 15 кГц. Като допълнение на режима за плаш имаме и 8 кГц. Тези 8 кГц са достъпни само в режима за търсене на плаш. С този бутон минус и плюс, когато сме в стандартното меню, в минуто за търсене, ние намаляме чувствителността и увеличаваме. т.е. самата сила на апарата. И за да влезем в настройките, натискаме в този бутон. И първата настройка е за, за изолиране на смущените. Като да го направите това нещо, трябва да натиснете ето този бутон. Така, апаратът търси най-чистия канал за работа. Каналът е 6, готов След това отиваме на втората настройка. Тук трябва да балансираме детектора, като изпомпаме самия апарат към почвата може да го сложим отново в режим тракинг, като появява се тази замьорка. Това означава, че апарата ще работи в режим проследяване на почвата. Няма нужда постоянно да го балансирате. Следващата настройка е за регулиране на звука, нали лесно, колкото и да е пасиран или нали ти самия апарат. Другата настройка е за регулиране на, тунал, на праговия тон. Това пак е ясно. Другата настройка е за регулиране на тонове. Колко различни тонове ще имаме. Ако го сложим на единица, това означава, че всички метали, които засича самия детектор, ще звучат по... ще имат един и същ звук. Ако го сложим на двойката, това означава, че ще имаме един звук за черните метали и един звук за цветните метали. Ако го сложим на 5, ще имаме пет различни групи с тонове. Ако го сложим на All Metal, ще имаме пак един същ и има още една дълбочина програмка. Така, ние ще го оставим на две, на черно и цветно. Това ми е най-удобно поне за мен. Следващата програмка е програма, с която ние правим различни дискриминационни модели, като просто с бутона а, я да видим как става. Така, тря... Айто, с бутона плюс местим самия сегмент. Т.е. тук може да махаме и да добавяме някои от сегментите. Да речем, ако кенчето отбира отговаря на или кой сегмент, може да го махнем временно и после да го добавим. Помага реално погледната от това за по-скоро по като глизотия. Следващата настройка е скорост на възстановяване. Важна настройка, колкото е по-висока, толкова по е самия апарат, колкото е по-бавно, води се, че най-идея ще бъде по-дълбок апарата, но мисля, че най-добре се държи на двойката. Това са основните настройки. Да видим и допълнителните настройки. да видим сега. Тук имаме допълнителна настройка. За да я натиснем, трябва да влезем в менюто на главната настройка и съдържаме бутон за настройки. И тук се появява една чертичка. Това означава, че сме в меню допълнителна настройки. Тук в тази настройка ние регулираме силата на звука на всеки един раздел. Ето, примерно да речем, първи раздел го слагаме на определен звук. М, пак е гризотия. Втората настройка е тунелността. Я да видим има ли тоналност на проговия тон. Тук нямаме. Добре. Другата настройка. Я да видим има ли. И тук нямаме. Така продължаваме. Тук имаме допълнителна настройка, с която ние би трябвало да правим границите на разделите. Да. Тоест ние имаме тук едни а, граници на разделите. Едно, 2, 3, 4, 5, 6 различни групови цели. И ние можем да сменим самите граници. В началото ни приплачвам да си играете с тези настройки, това е за в бъдеще, като се научите да работи правилно с машинката, вече може да си ги регулирате. Другата допълнителна настройка е не, това бяха. Реално има само няколко допълнителни настройки. Като също има една допълнителна опция, вибрация в дръжката, за да я включите трябва да отидете настройката за звука, ама стандарта настройка, е натиснете бутон за чистотата. Ето, като е натисна, е се появява една така иконка и това означава, че по време на взмаховите, когато имам цел под самата сонда, самата дръжка ще вибрира. Така и другото, другото, по време на търсене, ако натиснем, ето знаем, бутона за режима Pinpointer, това е да локализираме точното място на предмета под земята. А, това е бутон за връзване на бежичните слушалки. С този бутон ние контролираме подсветката. Ето, в, в червена, да е излеко, да има е лека подсветка или въобще да няма подсветка. А, ако го натиснем и задържим, се включва фенерчето. И ако го натиснем и задържим, то се изключва. Ами, реално погледнато това са настройките, другото по дисплея. Тук се показва дали на е намереното от нас цел, дискриминационния модел, нивот на батерията и това е. Апарата наистина е много лек за работа. В самия комплект на детектора няма включени слушалки, но вие може да използвате всякакви слушалки за жак 3,5 мм, като буксата е ето тук. Ние имаме оригинал на MyLab, които от 60 лева. Те лесно пасват към самия апарат и може да ги използвате тях. И за тази цена от 640 лева, това наистина е топ детектор.